България намери място сред 50-те най-богати държави в световен мащаб в класацията на Алианс, която анализира състоянието и задълженията на държавите. Данните показват, че със средно малко над 7000 евро под формата на финансови активи на човек от населението, страната ни се нарежда на 38-о място. Швейцария вече не е най-богатата страна в света, показва класацията. Алпийската държава беше изпреварена тази година от Съединените щати. Активите на швейцарците достигат средно 175 720 евро, което все пак не е достатъчно, за да запази страната лидерската си позиция от последните години. На първо място през тази година са щатите с средно 177 210 евро в финансови активи на човек от населението. Третото място запазва Япония с 96 000 евро, а на четвърта позиция се изкачва Швеция с 95 000 евро, която през миналата година заемаше 14-то място. Прави впечатление, че в челните 20 места доминират европейските държави. Белгия е на 6-то място, Холандия на 8-то, Великобритания на 11-то, Франция на 15-то, но Азия бързо настига Стария континент. Последната, 53-та позиция е за Украина, където активите на населението са в размер на 680 евро на човек. От доклада на компанията става ясно, че домакинствата в 53-те наблюдавани държави започват да се възстановяват, макар че ситуацията остава турбулентна. Финансовите активи на домакинствата са се увеличили с 7,1% през 2016, докато през 2015 година ръстът е бил ограничен до 4,7%. Световното богатство пък достига 169 трилиона евро.